Бързо, лесно и супер вкусно! Що е то? Чаша за ледена наслада! Вземи замразената чаша от фризера. Налей в нея любимата си студена напитка. Сложи капака и стискай, стискай, стискай! За по-малко от минута ще имаш вкусна ледена вкусотия. Страхотно, нали? Замразявай, стискай и се забавлявай! Чаша за ледена наслада Freezy Squeezy от Chill Factor и Felix Toys.